Здравейте! Днес ще правим видео с моя частен секретар. И ще не го приемам това. Не ме пука, че не го приемаш. Добре. Така, ще играем на криеница и първото нещо, той ще снима без никаква хубава причина. И второ... Какво? Аз ще търся. Така постав. Доколко ще проя господин частен секретар? До 10. До 10. Да. Отивай да се депресираш. Готов, ама брои бавно. Че ще бъдеш до 100. Така ли? Да, то е точно така. Ама сега застой тук. Застой тук, бе. Застой тук. И почвай. Само дето щях да се прибия, ама това отделен въпрос. Добре, хора, сега малко или много се отдалечихме от него. Набира се ето това. Но мисля още да се отдалеча. Ето да тук има полука. Не знам на къде води, но просто напускам територията. Добре, излязохме някъде. Често казано няма абсолютно никаква идея къде сме. Но това е отделен въпрос. Сега трябва да си намерим место, където да се скриеме. Съм сигурен дали ето там има место. Но ще да проверя. Също така трябва да поглеждам и назад. Ако по някакъв начин вляза и до тук, мисля, че ще мога да се скрия от него. Но не мога да вляза. Съжалявам за пръста ми. Но имам една идея. Ето там, хора. Ето там има полука, ще ида там отзад и там ще се скрия. Така, сега вече сме тук. От другата страна сме. Скипнах пътя, защото просто беше малумно да гледате как ходя до тук. И сега от тук виждам уличка. Още по-нататък. Така че за максимална ефективност ще ида на там. Ето на там. Или всъщност, хора, рано аз, за да спечеля играта, трябва да пипна местото, където той започна да брои. Тоест, ще трябва да се върна. Но аз съм хитрец и знам тайни скрити пътища. Те не са скрити, но както и да е.
по които в момента още мина и ще достигна до целта си. Продължаваме да там в същата посока. Няма нищо различно. И сега, хора, ще трябва да идем чак до там, до тези коли. Тези там хора и до колата, което е скучно и аз ще ви го спестя. Сега пак сме тук и пак трябва да продължим чак до тази кафе машина. И това ще го скипна, просто е много. Сега пак сме тук. И ако не се лъжа, въпреки че хора мога и да се лъжа, като видим ето насам, трябва да видим местото, където бяхме преди да започне, нали, видеото и кредитата. Там в ръчето би трябвало да видим местото. Не съм сигурен и в това. О, да, виждам го. Не знам дали то се вижда на камерата като хубавото, но аз го виждам много добре. Чакайте, да видим дали от тук се вижда по-добре. О, да. Не тази площадка, която е, а следващата зоната. И точно там се почне кредица. И сега ще скипна видеото и ще ида чак до там. Добре, хора, пак сме тук. Виждам го. Прегледа. Той ни видя. Браво, преди него! Ще спечеля! Победа! Победа! Победих! Не знаеш какъв дълъг път изминах, за да дойда до тук. Айде, стани бе. Не знаеш какъв дълъг път изминах, за да дойда до тук. Ти ми дълъг път. Да, много дълъг. Не, така си ходих. Чакай, ти летиш? Не съм летял. Ходих с крака. Мислех, че ходиш с гащи. Чао!